Представяме ви случай на пациент с транспозиция на кучешки зъб и микродонтски латерален резец вдясно. Нека видим как тези зъби са преместени до нормалната си позиция само за 7 месеца в първа фаза. През май 2014 година са поставени горни брекети в комбинация с горна пластинка. Микродонтският латерален резец се премества медиално, без да се екструдира с помощта на пружинка. Така се освобождава и място за придвижване на канина до нормална позиция. През септември 2014 година той се включва към общата тъга. Зъбите се нивелират, като през октомври брекетите се презалепват с цел свръхкорекция на корените. През декември 2014 година брекетите са свалени и е поставена лингвална пластинка. На снимките на горна челюст можем да проследим движението и на кучешкия зъб до нормалната му позиция. Апаратът е скука за дистализиране на кучешкия и осигурява и леко разширение на горната челюст. Поставената след свалянето лингвална пластинка позволява пробива на премоарите. На снимките отдясно можем да видим как преместването на зъбите до нормалната им позиция е осъществено само за 3 месеца с комбинацията от фиксирана техника и лингвална пластинка. Това е бърз и ефективен подход при лечението на такъв тип транспозиции в първа фаза. В предстоящо видео ще можем да проследим и лечението на този пациент във втора фаза. Благодарим ви, че гледахте това видео. Ако харесате този тип съдържание, любезно ви каним да се абонирате за нашия канал. I'm not wasting any more time.